Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с тема, която повдига Даниел Джуров, който се интересува от представянето на Red Bull, защото след първите състезания в шампионата тази година, те не се представят така, както повечето хора очакват и не се доближават до темпото на Мерцедес. Въпросът е дали те имат потенциал да настигнат наистина черните стрели, дали в крайна сметка представянето им се дължи на недостатъчно добри настройки, дали автомобил им има качествата да направи шампионата по-интересен или ще наблюдаваме една битка между двама пилоти, като през 2016 година. Значи, проблемите на Red Bull в първите състезания бяха свързани наистина в голяма степен с невъзможността да бъдат направени всички настройки по автомобила, така както предварително тези компоненти трябваше да дадат ефект на базата на информацията, която имаше в завода. Значи Red Bull изключително амбициозно се опитаха да настигнат Mercedes, дори да бъдат по-близо от тях в сравнение с който и да е било период преди това, с серия от новости, които интегрираха в автомобила си още в Австрия, в Унгария, за по-добрата аеродинамика от едната страна, т.е. изменения в компоненти в формата на автомобила, и от друга страна Honda предоставиха едни доста по, как да кажа, агресивно работещи задвижващи системи с по-агресивни режими. И при положение, че толкова много компоненти наведнъж бяха интегрирани в автомобила, които трябваше преди това, според предварителния план, реално да бъдат поставени в колите в три състезания от началото на шампионата, изведнъж бяха вкарани в автомобила, плюс нови режими на работа на задвижващата система, и всичко това доведе до наистина доста голям хаос и много сериозна така проблематика в използването на всички тези компоненти. Така че до някъде обяснението за това, че те реално не постигнаха дори оптималните възможности на автомобила си в първите състезания, имаше своето обяснение в началната фаза на шампионата. След това обаче постепенно на Silverstone видяхме, че автомобила става по-балансиран, успяха да го направят поне за Макс по-удобен за каране, т.е. всички тези много наброи нови елементи в автомобила започнаха да работят в хармония и резултатите бяха по-добри. По-добри, в крайна сметка, средно половин секунда зад Мерцедес, при положение, че наистина в Австрия имаше моменти, в които изоставаха с секунда. Т.е. успяха да наваксат голяма част от изоставането си, но се върнаха на позицията, на която бяха и по време на предсезонните тестове. Сега, дали има потенциал този автомобил, тази концепция с промените в задвижващата система на Honda да настигнат Mercedes? Според мен е твърде малко вероятно да видим подобно нещо в близко време. До края на сезона 13 състезания, които вече са планирани, плюс евентуално още две в Бахрейн, едно в Абу Даби, приблизително 16 старта, значи има време, разбира се, да се види истинския потенциал на този автомобил или най-малкото много да се подобри неговото представяне. Като особено важно ще бъде, примерно, Red Bull отново да се върнат към перфектния баланс, който имаше техния автомобил в работата с гумите. Защото ако те износват гумите по-малко в сравнение с преките съперници, можем да видим едни добри състезания в следващата фаза от шампионата. Сега тези много агресивни криви на въртящия момент и на мощността, които има задвижващата система на Honda, товарят от една страна гумите, от друга страна не позволяват на автомобила да има същата максимална скорост в края на правите тогава, когато крилата са перфектно повдигнати, за да може да се създава достатъчно сила на притискане в завоя, а за да се постигне същата скорост, каквато имат съперниците, трябва да се свалят. Като се свалят, става това, което видяхме примерно в Австрия в едно от първите състезания, а именно прекомерно износване на гумите. Значи, ако всички елементи, както са замислени в момента, бъдат наистина
направени така, че да работят в хармония, настроени по този правилен начин, аз мисля, че Red Bull има шанс да се подобри значително в представянето си. Дали концепцията е достатъчно добра, според мен трудно е да се каже, но ако виждаме това, което прави Мерцедес, значи Мерцедес изчиства още и още и още и още една концепция, която буквално преди две години много експерти почти смятаха за изчерпана, защото трудно можеше да се постигне още и още по-добър резултат от нея, но виждаме, че Мерцедес го направиха. Така че според мен Red Bull също имат възможност да станат по-добри, да бъдат по-близо до Мерцедес най-малко. Сега вече естествено Мерцедес също няма да спрат да се развиват. И дали тази дистанция ще се запази или ще се намали, предстои да видим. Интересно е друго, че има различни писти и в тези различни писти, голяма част от тях са абсолютно нови за Формула 1. Моджело, Нюрбургринг, в крайна сметка, да, Нюрбургринг, последното състезание преди 7-8 години, на практика ще се стартира от нула. И ако Red Bull успеят наистина да настроят добре автомобила си, да постигнат малко по-добри резултати, ще имат една добра възможност да се борят и за повече от качване на подиума. Интересно е наистина, защото Адриан Ньюи и изобщо целият отбор от Милтън Кийнс са известни с изключително добрата работа, която вършат винаги в хода на самия шампионат. И колкото и да са ограничени ресурсите, времето, защото състезанията следват едно след друго, едно след друго, едно след друго, просто ще бъде любопитно дали те ще успеят да направят тази крачка, т.е. да съберат целият пакет и да вземат максимум от него. И дали това ще е достатъчно да се борят с Мерцедес. А пък вече, изхождайки от това, че колите от тази година трябва да се използват и следващата година, си мисля, че ако те намерят верния път на развитие, вече 2021 няма да е толкова, как да кажа, доминирана от един единствен екип на Мерцедес. Има много възможности, много потенциал, който още не сме видели. Не е разкрит от Red Bull. Мисля си, че от част от останалите отбори, но специално при Red Bull категорично смятам, че имат много възможности, които още не са използвали, и ще бъде любопитно да видим дали ще го направят. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.